Налага се да ви припомня, че най-големият атентат срещу ключови за Европа обекти е взривяването през 2022 година на 3 от 4-те тръби на Северен поток. И този взрив не беше извършен от руските, нито от беларуските служби. Беше извършен от украинска диверсионна група. Преди няколко месеца отново Украйна атакува нефтопровода „Дружба“, по който се доставя петрол на Унгария и Словакия. Пак ви напомням, че това са страни членки на Европейския съюз. Вижте каква абсурдна ситуация се получава. Докато ние се борим с въображаеми руски заплахи и с някакви дронове, които никой не знае чии са, Киев съвсем реално разрушава европейската енергийна инфраструктура. И това поведение не само не е укорявано, ами се намират европейски лидери като полския премиер Доналд Туск, които хвалят властите в Киев за извършените от тях саботажи. А властите в Германия, страната, която най-силно пострада от атентата срещу Северен поток, мълчат, за да ги обвинят, че са агенти на Путин. Този Европейски съюз, чието ръководители жертват истината в името на политическата коректност и фалшивата идеология, няма никакво бъдеще.